тази допълнителна мярка, за която господин Тодоров говори, е налагането на вечерен час. Това е една мярка, която обсъждахме още през миналата седмица с областния здравен щаб. Но сега съобразно създадената обстановка вече е изключително наложителна, особено заради десетките сигнали, които получаваме както в общините, така и в областния здравен щаб, за това, че много хора не спазват ограниченията, наложени както с заповедите на здравния министър, така и с заповедите на общините. Така че заповедта, която ще излезе днес до края на деня, ще регламентира вечерен час от 21 часа до 5 часа сутринта, като подчертавам още сега, за да избегнем излишните въпроси, тя няма да хваща хората, които правят изключение и по заповедта на здравния министър, и по всички последващи заповеди, т.е. хората, които се явяват изключения, тези, които работят по медицински причини и всички онези, които са допустими по заповедта на здравния министър.